Здравейте хора, това е първото ми видео в този канал Game Trio. Ако ви хареса видеото, ударете по един лайк и се абонирайте. Ако искате да снимам още такива видеа, коментирайте и нека да започваме с играта. Така, ако знаете как се играе, тя е най-нашумялата в момента. Мога да ви обясня, нали, тук влизаме в онлайна и намираме публична игра, нали, хора, които играят тук намерих едни. И сега влезнахме, нали, това съм аз. И тук има двама импоста или повече импоста и как са го създали, нали. Тук май само с един или два. Така, нека да си направя малко скинут. Добре, то няма време. Сега да видим кой е импостър. Добре хора, не съм аз импостър все пак. Сега трябва да изпълняваме мисии. То вие сигурно знаете как се играе, аз какво обяснявам. Сега, твърта тук. Айде, някои са го убили. Да видим сега. Аз ще гласувам за кафявия. Скип. Добре, сега ще напиша, че може би е той е кафявия. Добре, всички сме гласували, включително и аз, само тримаме се. Остават 76 секунди, докато свърши гласуването и няма какво да гледате тук, докато свърши времето и ще се върна, когато видим за кой са гласували зрителите. Хора, между другото, половината лефнаха. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5. 5 човек са лефнали, след 10 секунди ще ето 5, така, skip it voting трима. Да видим за кой са гласували. Те всички са, те са го скипнали. Добре, ще много се движа. Имаше проблем, добре. Така. Опа, става тъмно. Само тъмно. Добре, аз продължавам да си изпълнявам квестовете, защото не съм изпълнил нито един, така. Тук трябва да сложим жиците. Готово, свързахме ги. Хора, между другото може да насича, защото лаптопа ми не е геймърски. Той въобще не е за гейминг. Но, както и да върви, трябва да... Така ще, няма как да го правя. Сега. Между другото аз нямам с бандикъм. Айде, плот. Мали, на моменти хора, FPS-а пада до 15. Вие не го виждате, но ми излиза горе на екрана. Така. Сега отиваме тук. Това мога да импоста. Така, къде е това? Айде, готово. Къде трябва да отида? Тук. Не, чакай. Тук, така. Тук е генератора. Отиваме нагоре. Сега тук. Да, тук е поветките пълним. Трябва да изчакаме 50 секунди, за да, докато, нали,
сложиш това. Е това тук, където бояча, ще си видим когато останат 5 секунди, докато свърши бояча. И хора, остават 4, 3, 2, 1 и всичко е готово, мисля, нали? Селект, ще вземете. Така. Има някаква спешна мисия, където... къде е тази спешна мисия? Добре, значи ще се провалим, ако ня изпълна, поне аз. Това ли е? Това тук ли е? Това е? Не е това. Тук има някой на жълто. Синьо, бързо. Това така. И айде, опа. Fix lights. Светлините. Мали и дуя кай на кой дос. Дано ви хареса клипа, хора, защото това ми е първия клип в този канал. Имам още един канал, обаче в него. Обимаха ма. Обаче в него никой не е. Добре, почваме ново играта. Ново да е. Клипът може би ще е малко по-дълъг, не знам. Както преценим, така. Ние сме 4 човека. Така изкажа по-яко. Ninja Game Skin 5. Ще взема ето това човече, така. Да им чата копичат kill, caldown, така. 7 човека сме от 10, така. Ето тук може да видите хора на стойките. Един импостър, confirm eject zone, така. Може само един път да натискаме бутона, voting time 120 секунди, player speed там, пуста vision, добре, всичко е както трябва. Така. Да видим, хора, аз съм импостър. Сега няма да им кажа, не, сега ще убия това. 3, 2, 1. Сега никой не трябва да ме вижда, защото ще гласуват за мен. Тук не трябва, няма да го убивам тук. Е по-тъл. Добре, да видим. Бил съм трима. Значи аз съм... Black Interior. Аз пак ще пиша много хора. Но... Не, няма пиша много. Чакайте сега. Да кажем, че е синя. Чакай. Blue is imposter. Опазвам гласа. Хубаво, остават... Тъй, чакай, да ползвам видеото 2.1.0. За мен. И хора... Изгубих. Дай пак нова игра. Чакайте, защото сигурно скина ми. Нещо плаши. Хед. Така поставя. Хей, сега хора чакаме да се напълни. Да стане 10 от 10.
Ако става, като само не избива за импостър. Сега. Как мога да саботирам нещо? Вент. Не. Сега вече мога да саботирам. Така, опа. Никой не трябва да разбира, че съм... Бе, тук са двама. Бе, тук са всичките. Това много пеклеща. Тук са двама. Мале. Те бъде. Добре, да видим дали... Добре, убил съм двама. Къде? Вижте ли хора, сега мен не мога да спознавам, че съм аз. Така да видим. Папчето има нещо, шпинки си. Добре. Хора, може би това ще е последната игра за епизода, защото стана твърде дълъг. Трябва да го обработвам. Сега хора ще гласувам аз за някой пълно за жълтия. Хора, да ви спестя скучната част, ще ползвам докато остана 5 секунди. Така хора, скипнаха половината, затова няма избран, който да е... той е убиец. Чакай, че нещо... Сега отивам, продължавам. Къш да си го убия човек. Не бей. Сега тук стои. Сега ще го убия. И бяга, бе. Жати. Бил съм вас. Аз съм репортнал. Да видим. Какво ще пиша? Така. Лоис doing Facebook. Аз ще пак да това е. Аз. Какво ще върна като останат 5 секунди пак, за да ви спести. Няма да се паузирам. Така. Продължаваме с убийството. Ама не е той. Пак ще спечеля, бе. Етап аз съм печеля до сега нито веднъж. Аз не ги саботирам, така че... Къде е то саботаж, бе? След вамцата... така левна. Браво на тебе. С един грач по-малко сме... 7, 7, 6, 5, отка 4, 3, 2, 1 и това е... Как е още? Той ме видя. Трябва да го убия. Не, само се потам. Сега ще кажа, че съм аз, нали?
Айде хора, само те имаше да убия и ще победа. Blue is the... Ох, that can be... Аре, за кой ще гласувате? Разбрах, че съм аз хора и аз си заминавам, май. Ами да... Добре хора, това беше за днескашния клип. Пак повторявам, ако ви харесва, дайте по един лайк и се абонирайте за канала ми Game Trio. Имам и втори канал, който се казва Clever Mind, там ще качвам класации, много интересни забавни факти, класации, топ 10, топ 50 факти. И не забравяйте да коментирате под този клип. Това бях аз, Game Trio. Чао, чао, до нови срещи.